Приятели, аз съм Радост Цветна, а това е таропрогнозата за следващата седмица. Всяка неделя питам картите как ще се развие нашата следваща седмица и този път още докато разбърквам картите, от самото тесте изпадна карта Луната. Тя ни призовава да забавим малко своето темпо и да се отдадем на една кратка заслужена почивка, да се оттеглим и да огледаме много внимателно всичко случващо се около себе си. И всъщност това е и в изключителен унисон с реалната фаза на Луната, която в момента е последна четвърт и ни призовава по същия начин да намалим своята активност, да преразгледаме всичко, което е вътре в нас, всичко, което е около нас и всичко излишно да го изхвърлим. В живота има различни нощи. Някои нощи са като летните. Изключително бързо преминават и докато се усетим, вече е ден. Има нощи, които са горе-долу равни на дните ни. Има и нощи, които са прекалено дълги, като зимните. Но общото между всяка една от тези нощи, които изброих, е, че след това идва слънце. Какво правим ние през нощта? Най-често лягаме си в нашето удобно легло и се отпускаме върху мекия матрак. Започваме да размишляваме, започваме да оглеждаме силуетите около себе си. Ето точно това трябва да направим през тази една седмица, в този енергиен момент. Някак си да се отдръпнем малко от окото на бурята и да огледаме силуетите около себе си. Да, някои силуети ще ни изглеждат тъмни и плашещи, други ще ни изглеждат прекалено привлекателни, но нека не забравяме, че лунната светлина тя е леко измамна. Не можем да огледаме всичко твърде добре, не можем да огледаме всичко в детайли, а трябва да се осланяме малко повече на своята интуиция и да бъдем малко по-наблюдателни. Цепейки тестето, от него излезе 9 чаши. Всъщност това е нашето емоционално съкровище, което ще избликне точно в този момент. И както едно ковчеже с съкровища, с нашите бижута, ние го пълним. И всъщност, ако си купим ново бижу, отваряме си ковчежето и какво се оказва? Няма място къде да го сложим. Защо? Защото вътре в нашето ковчеже с съкровища има много такива, които вече са с отминало време, които вече не отговарят нито на нашата визия, нито на нашия стил, нито на нашето емоционално състояние. И е добре да си прередим това наше ковчеже на емоциите, да се освободим от всичко това, което не е наше, за да може да си сложим всичко това, което е според новия ни стил, според нашия нов начин на себевъзприемане, според нашия нов начин на обичане, ако искате. И всъщност, отговаряйки на въпроса как ще протече нашата седмица, отварям 3 карти. Първата карта е петица пентакли. Една заключена врата, а зад нея е нашето богатство. Това, за което мечтаем, за което копнеем, за което сме работили страшно дълго време. Обаче то е зад вратата и ние не можем да отворим и се свиваме отпред пред вратата, защото не можем да стигнем до заслужено. Но я забележете, ключът е точно опрян на вратата, а ние плачем и се тюхкаме. Не се тюхкайте. Точно както Луната, отдалечете си от ситуацията, огледайте си абсолютно всички възможни ъгълчета, които са около вас. И точно там е ключето. Тази седмица ни призовава да изживеем пълноценно всички онези неща, които измъчват душата ни. Всички онези болки, всички онези недоволства, страдания, всяко едно нещо, което не ни е по вкуса, то също трябва да бъде изживяно. И както тук на картата имаме 9 гарвана,
8 от които са черни и кръжат над главата ни, грачат и ни притесняват и ни тормозят. А отстрани идва един прекрасен бял гарван, който буквално е чудото на природата, който е онази светла мисъл, която ще успее да прогони целият този негативизъм, но той ще го прогони едва когато успеем да го изживеем. И точно тази седмица ще ти послужи за това. Да си изживеем негативите, за да можем да се освободим от тях. Ето го и края на пътя. 10 мечове. Точно когато вече всичко е свършило. Когато вече се освобождаваме от всичко негативно. И да, останали са белези. Няма как да продължим напред без белези. Всъщност, ако не си учим уроците от всяка една ситуация, ние няма как да ставаме все по-добри и по-добри. Но всъщност хоризонта е пред нас. Хоризонта за всичко онова хубаво, което ни носи деветката чаша. За онова наше прекрасно ковчеже със съкровища, което трябва да обновим и да допълним. Така, скъпи приятели, не се тревожете. Изживейте си и негативните емоции. Тази седмица го позволява, за да може, когато този лунен цикъл се занули с новолунието, предстоящото новолуние, да можем и ние да изгреем и да продължим напред. Може би тази прогноза ви изглежда малко мрачна, малко плашеща, но тя е прекрасна. Наистина няма как да продължаваме без да се освободим от всичко старо. Тъй, че отдайте се на емоциите и живейте ги в пълния им колорит и да може заедно да продължим към по-светлите ни седмици. Радвам се, че бяхте заедно с мен. Прегръщам ви и до скоро!